Благодаря ви, уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Гаджев, благодаря ви, че се нагърбихте да отговорите на някои въпроси, макар че през повечето време, когато моите колеги говореха, вие викахте от вашето място и може би не сте ги чул и затова им не можахте да отговорите правилно. Да ви ги задам по-ясно, за да може да отговорите в дупликата. Сега, вие се ангажирахте пред обществото и пред президента и пред всички, че ще внесете решение на два проблема. Как ще гласуват хората в обстановката, в която се намираме? Как ще гласуват хората, които са здрави, така че да не се заразят? И как ще гласуват хората, които са под карантина? Така, в този ред на мисли, ви питам, четейки вашия законопроект, моля да ни кажете ясно, точно и категорично, какъв ще е здравният протокол за хората, които са здрави и ще гласуват? Как точно ще гласуват? Втори въпрос, как ще гласуват карантинираните според вашия закон? С подвижна секция или в отделна избирателна секция? Има ли отговор на тези въпроси във вашия закон? Трето, при колизия между този закон и изборния кодекс, кой според вас ще се предложи? Кой закон ще се приложи, тъй като тук е написано, че с подвижни избирателни кутии ще се гласува по смисъла на глава 14 от изборния кодекс, където има определени срокове, които ще окажат неприложими към това нещо. Кой според вас е закона в този случай, който ще се предложи? Това, което правиме ние, понеже ни попитахте, ние внесахме изменения в изборния кодекс, където може би трябва да се разглеждат и тези изменения. Вие се ангажирахте след становището на ЦИК също така да подобрявате този закон, който сте се ангажирали да приемете. Истината обаче, господин Гаджев, и надявам се и колегите ви ще ви помогнат, за да я разберете и обясните, е, че с този закон вие не правите абсолютно нищо. Проблемите остават след него същите, каквито са и преди него. Зарков, и затова не ни обвинявайте, че някого заблуждаваме. Заблуждавате вие.